Студентът на годината в техническите науки тази година е Пресияна Димитрова от Варненския технически университет. Със студентът и Виктор Иванов също бе сред тримата номинирани. Националното представителство на студентските съвети връчи наградите си за 27-ми път, след като жури от водещи експерти в различните сфери определи победителите в 15 категории. Професор Драгомир Пламенов, ректор на Техническия университет във Варна, също награди двамата призьори. Представители на студентските съвети на университетите и бизнеса решиха, чии постижения през изминалата учебна година заслужават най-много наградата студент на годината. Четвъртокурсничката Пресияна Димитрова, която учи софтуерни и интернет технологии, успя да ги спечели с разнообразните си интереси. Постиженията, с които кандидатствах, бяха свързани с моите участия в международни научни проекти основно и просто работа в науката като цяло. Допълнително имам постижения в много сфери и това може би подпомогна до някаква степен на моята кандидатура. Изкуственият интелект е специалността на Виктор Иванов. Второкурсникът от Варна беше номиниран в категория технически науки заедно с Ана Пенчева от Минно-геоложкия университет. Неговите интереси също излизат много извън университетската му специалност. Участвах в доста допълнителни курсове, доста състезания, различни работилници, обучения. Мисля, че това беше по-голямата част от моята кандидатура. Също може би съм се отличил с това, че написах, че силно вярвам освен в кариерното развитие, така и в личностното развитие на човека. И това, че един студент не би трябвало просто да следва по време на своето висше образование, ами да излиза от учебния план. И двамата студенти работят по теми, свързани с екологията, социалните отношения и, разбира се, изкуствения интелект. Пресияна Димитрова беше и единственият български участник в лятното училище Реджина. Темата на самото лятно училище беше отново изкуствения интелект в нашия живот. Това вече ще е нашето предизвикателство да се научим отново да работим заедно с него, така че да можем съвместно да се развиваме едни други. Както той се учи от нас, така и ние можем да научим много от него. Все още не сме готови, тъй като има много регулации и чисто социални мерки, които трябва да се предвидят, за да може успешно, когато като технология достигнем, да не се случат различни апокалиптични събития или катастрофи. Мисля, че в момента наистина трябва да наблегнем на социалните мерки и не толкова технологично. Виктор Иванов е от първия випуск, за който изкуственият интелект е основна специалност. Казва, че се чувства в час с темата при подготовката, която получава в университета. Но и той, Пресияна Димитрова, смятат, че преди технологията има нещо по-важно. Искам да съм пример за останалите хора, за останалите студенти, че могат да се занимават с неща в много и най-различни области, но трябва да се изберат една област, в която да се фокусират. Съвет към всички студенти е наистина да не се притесняват от това, че нямат достатъчно постижения. По-важното е да се фокусират върху своята работа и да бъдат смели в мечтите си.